Казвам се Иван Владимиров и съм от България. Малкият ми син е в детската градина и се казва Иван Иванов. Детето ми е много доволно от градината, от учителките. Сутрин първият е буден и първият е готов с чантата облечен и обут и чака да тръгваме. Образованието на децата ми за мен е едно от най-важните неща. Аз съм със средно образование, съм разбрал и съм видял липсата на висше образование. Специално говоря за при нас, българите, има проблеми с това, че няма кой да води децата. Значи, докарват някоя баба, за да го гледа вкъщи, за да може и двамата да работят. Защото ние работим за малко пари в Белгия. Може би знаете това нещо. И ако не работят и двамата родители, и сме фалит. Нито е много скъпо училището, като цени, плащания, даже и децата, малкия ми син тук обядва. Не е това проблема. Не. Проблема е в менталитета на родителите. Не е само неграмотността, но по принцип има ли желание родителя, детето му да се образува и да учи, ще намери всякакъв начин или какво ще да за да стане това нещо. Много от родителите, съм чувал тук, намират за проблеми, се оплакват това, че точно в това училище има хора от всякакви култури. За мен това е точно обратното нещо. За мен е много по-добре, че в училището има всякакви култури. Аз си мисля, че по този начин децата ми много по-добре се интегрират с културите една към друга и стават по-печени.